Национален. Многоезичен. Театрален. Фестивал. Словото. Сила. И необятност. Здравейте, аз съм Евгений Янкулов от екипа на Kim News. Представете се. Здравейте, аз съм Стоянка Ковачева и съм от училище Професионална гимназия по електротехника Александър Степанович Попов, град Девин. Приятно ми. Каква роля играете днес? Днес аз играя една много тежка роля на Райна княгиня. Да. Харесва ли ви за сега организацията на нашето събитие? Да, много добре, много ми харесва, изпълнена съм с емоции, преживявания, нови запознанства, супер е. Благодарим ви. Представете се. Аз съм Мери Караки и съм от училище Александър Степанович Попов, град Девин. Каква е вашата роля днес? Моята роля днес е да представя от Райна княгиня, да разкажа за нейното минало, настояще, бъдеще там, каквото и да е, за нейната женственост и нейната борба. Харесва ли ви за сега нашето събитие? Да, много е приятно, емоция има пълна, всеки се развеселява, на мен също. На сцената имах огромно такова преживяване и ми харесва много, така че да. Представете се. Казвам се Георги Василев Петров от град Девин на 17 години. Приятно ми. Каква е вашата роля днес? Моята роля днес беше Георги Бенковски. Харесва ли ви за сега събитието? Да, харесвам и мисля, че е много прекрасно. И не съм бил на по-хубаво място, по-хубаво изиграване на ролята. Не съм имал.